Здравейте, Здрасти. Сладурковци. Късно е. Да, усетих. Ама ела до мене, какво ми бягаш се там? Така, значи. Внимателно ще се спъна. Няма да се спъниш. Добре. Да. Значи днеска правим так 20 укоряващи въпроса с моят приятел Божидар. И се надявам да ви хареса. В описанието ще е оригиналния клип на Флапа Бум. Отидете го вижте и така. И му кажете, че е сладърче. Да. Също така в описанието ще са моят аск и моят фейсбук, както също така. Да. И да започваме. Значи, първият въпрос е как се казвате? Божидар Валез Дамянов Николов. Мирослава Лилянова. Коя е любимата ви песен? Боят страна на каналето. Нямам. На колко сме? Аз съм на 14 и след няколко месеца ще правя 15. Наистина. А не бе. Добре, значи аз съм на 15, след около месец на 15 ще ставам на 16. Не, след около месец, 2 месеца. Да, след около месец. Да. Следващия въпрос. Пети. Коя е любимата част от тялото на другия пол? Плочките, лицето, усмивката, очите. Личицето. Аз нямам плочки. За кой става въпрос? Нямам преди от... Виж сега, виж какво пише. От тялото на другия пол. Не от твоето тяло. Ага, да. И бицепса, както и гърба и трицепса. Да. Значи лицето, големите хубави очи, да, дългата изправена коса. Тя не е изправена. Няма значение, ще ga изправим по-после. А очите? Очите, какво очите? Казах за очите, за големите хубави. Не очи. Тези очи. Истинските очи. Зелените. Зелените, да, но пъстро. Зелените. Аз не съм с пъстро зелени. Следващия въпрос е колко често отдаваш култове на сатаната? На всеки 1000 години. Да. Често, доста често бих казал. Да. Следващото е 6. Море или планина? Планина. Океан. Планина. 2 планини. Следващото. 7 въпрос. Леди Гага или Азис? Лейди Азис. Нещо средно между тях двамата. Уруче. Кое е най-щурото нещо, което сте правили? Бутали сме кола. Пред Един нас. приятел. Пред да. нас. Зимно време. Да, Имаше ли сняг? Мисля, че да. Имаше сняг, да. Беше супер мокро и кално и гадно и ние трябваше да бутаме колата. Колата е маничка. Да, няма да рекламираме. И червена. И няма да рекламираме този път, защото миналия път не стана. Следващото. Ела тук до мене, защото там ще се криеш. До тебе съм не се крия, виж. Мръдни са да ме видят. Видят? Не са крия. Добре. Давай следващия въпрос. Кой е най-лошия подарък, който сте получавали? Ти си мотни за този подарък. Защо? Иначе чорапи от баба. Рекламираш чорапите на баба си. Добре, да е хубаво. Ще затворят канала, казах. Хубаво, хайде казвай кой ти е най-лошия подарък. Нямал съм лоши подаръци, между другото всички подаръци ми харесват. Да. Следващия въпрос. Да. Следващия въпрос. Какво най-много мразиш в противоположния пол? И над лъка. Тъпотията. Освен, нали? Простотата. Да. Простотата, не простотата. Неразбираемостта. Простащината. Да, и... Обичта към колите и многото пиене на алкохол. Аз не пия много алкохол. Само по 2-3 литра. Добре, хайде. Колко ти е сладко. Да. Следващия въпрос, мисля, че се пада 11. Обичаш ли пържен патладжан или тиквички? Тиквички обожавам. Обожавам ги, особено с кисело мляко с кисело мляко, с черен пипер, с червен пипер, с всякакъв пипер. Глупости. Тиквички и с много чесън. Да, тиквички отгоре с кисело мляко и в киселото мляко да има и чесън. Така, следващ въпрос, 12. Куче или котка? Куче. Заек. Овцокутка.
Котка. Определено котка. Куче. Котка. Следващ въпрос. Мишка. 13. Как бихте кръстили детето си? Нико. Александра. Без грейди. Само Нико. Не, никой има и друго име. Както и да е, следващ въпрос. Така, 14 въпрос. Кое е любимото ти детско? Том и Джери. Определено. Не помня. И Totally Spice. Не помня. Totally Spice също. Не, знаеш кое е любимото ни детско? The Simpsons и Family Guy. Family Guy. Точно така. Сега се спомнях. Ама те не са точно Family Guy. Те не Simpsons са не. Family точки. Guy. Добре, следващия въпрос. 15. В кое животно искате да се преродиш? В теб. Аз не съм животно. В гълъб. Първо ще мога да летя. Второ ще мога да акам върху хората без да ми направят нищо. Бих искал да се преродя като ловец на гълъби и да те застрелям. Това не е животно. Това е пак човек. Напротив, човекът е животно. Добре, Бозайник. следващ въпрос. 16. Опиши човека до теб с 3 думи. Твърде лесно подпалим. Грижовен. Това беше 3 думи. Грижовен и обичлив. Айде давай се. Красива. Сега ако кажеш тъп. Много ревнива. Така, ти си по-ревнив. Не е вярно. Глупости. И най-вече егоистка. За съжаление. Следващия въпрос. Гадняр. Имитирай умираща крава. Не! Той ако иска. Това беше болезнено, престани вече не си крава. Как си прекарвате свободното време? По принцип сме заедно някъде навън с още приятели, с компанията и... Кафета, компютри. Не, аз понякога съм на компютъра. Разходки. Особено разходки. И... мисля, че друго няма. Друго какво правим? И трудно достигане до къщата на приятелката ти през 3 метров сняг. И планина, която е с такъв наклон. Сега, следващ въпрос. Любим цвят. Черно, бяло, жълто, престани. Бих казал черно. Черно, бяло, жълто, синьо, може би зелено. Казаха любим цвят, не любими цветове. Добре, черно и бяло, не мога да се спра на някой между двата. Нали знаете какво е казал Форд? Всеки цвят е хубав, стига да е черен. Следващия въпрос. Продуктово позициониране, сега заради тебе ще го снимаме наново. Не, няма. Добре. Нарисувай другия. Значи, за да може да не спирам клипа и отново да го пускам, вече си имаме готови рисунки. Значи, покажи първо своята. Това е тя. на Божидар рисунката за мен. мен. Така, добре, да може да виждат хората. Ето хубавата блузка. Прилика няма особено. Няма месен маркер, за да го направим с зелен. Така, това е моята рисунка за Божидар. Не се приличаме, нали? Огромна прилика има просто. Да, и отново правя продуктово позициониране. Така. Браво! Значи, чихо сяде! Значи, и така, Сладурковци, това е от нас за днес. Нали? Определено, нямаме повече време за клипове. Добре, значи харесвайте, споделяйте, абонирайте се също така. Долу е бутончето subscribe, може да го сложа и тук някъде, престани, мога да го сложа тук някъде, бутончето subscribe. Тук. Не, тук. Няма да е там. Ето тук ще е бутончето subscribe. Ще бъде в кръгла форма. Не, ще е в правоъгълна форма. Не тук. Не тук. А къде ще е? Тук, по средата. Не, ще... Може би когато се появи? Някъде там ще е бутончето subscribe. Да. Също така... Някъде тук. Да, някъде в пространството. Също така отдолу са Аска ми и Facebook страничката ми, както споделих. И това е Сладурковчета. Приятно прекарване на всички останали дни. И мир, и любов на всички. Приличаш на блондинка на конкурс за красота. Детиска само мир. Не. Световен мир. Добре тогава. Световната трета война. Глупости. Аз съм втория Хитлер. Така. Значи, не му слушайте простите. И така.
Обичам ви и до скоро! Лъжи.